Здравейте! Аз съм Панела и днес снимам играем. Тук от черната не си толкова добра, но имам всичко нужно, кирки, всичко имам. Имам си животни. И тук. След това ще ви ги покажа. Речица. Кокошчици. Крави. Храна ги понякога, ама сега съм ги оставила на диета, ма. И овцете. Още ли не сте се угоили? Сега ще им докарам да хапнат малко. Ги нахрана. Кой ги изкува сега тя неща? Ще му щупа главата. Чили... Чи, което ми бяхаш. Мутонячка ми крадат нещата. Ня сега къде си намира? Къде си намира? Айто. Дали ще ми я останем? И за кокошките. Не вистри. И дори чакат. Не! Вижте. Добия. Не, много мразят. И сега ще ми убия. Нищо не е пусна.
verem se não tem que mover. Tem que estar, não sei, né? Eu já percebi a outra. Tu zamoči. Вставлявам, нали, градчето ми. Изчистила съм всички тук. Всичко е наред. Няма зверчета, няма нищо. Надявам се, че ще се срещнем отново. Довиждане!